Здравейте, уважаеми зрители! Отново сме заедно в предаването на Агората. Аз съм Ангел Гранчаров. Ще ви предложа днес да разговаряме по темата за любовта. Какво дава на живота любовта? На живота на човек, на всички нас. Какво може да ни даде любовта? Защо поставих тази тема? Е така изненадващо. Не е съвсем изненадващо, защото миналия път говорихме по една тема, нали, станали ли сме роби на греха. И там стана дума и за това. Най-вече, нали, моята идея беше такава, да се опитаме да разберем доколко влияе на съзнанието на младите порнографията. И тя именно създава тази порнография, една такава представа, че в този наш живот всичко, или най-важното, истински важното, е така наречения митологизиран секс. Сексът като една религия на нашето време, нали, всички се покланят, нали, ставан, нали, са еротомани и прочее, тупкат се в гърдите и живеем в епоха на така наречената сексуална революция. И подобно съзнание, изкривяващо същината на живота, се разпространява сред младите. И ето, аз, размишлявайки по така поставената тема, разбира се, ние тогава не можахме да я завършим, тя ще си остане вечно открита. Нали, оказва се, че не само така подобна еротомания е един много разпространен грях, но има и много други характерни за нашето време грехове. Много лъжем, крадем, мамим се взаимно. Не станали сме така подвластни на тиранията на плътта, на материалните интереси и така нататък. Всичкото това е една безкрайна тема, по която много пъти можем да говорим. И ето сега аз реших да се опитаме да поговорим за другата страна. Всяко нещо си има две страни, а именно за любовта като духовна сила на живота. Сега, не дейте да чакате от мен една дълга, нали, беседа за любовта, някаква патетична реч, за да кажа колко е велико нещо, това чувство, какво дава то на всички нас. Аз, разбира се, ще се опитам да въведа в темата, в проблемите, но приканвам ви да разговаряме заедно, да поведем един диалог. Защото на мен лично такива ни монологични изложения не са ми при сърце. Не е там работата, аз да развивам тук някакви теории, нали, колко, нали, или да ви доведа до знанието някакви превелики, мъдри мисли. Вижте, предаването на Агората и самата дума Агора идва от глагола «говоря» на гръцки, агорея и прочее. И ето, на Агората са се събирали хората да правят събрания, да разговарят по какви ли не въпроси. Има нужда човека да разговаря по всякакви въпроси. Обикновено се разговаря за какви ли не въпроси. Виждате сутрешните предавания по централните телевизии. Днес, примерно, разговаряха за това колко е вредна сланината, пиенето на ракия. Нали, оказа се, че огромната част от българите, които протестират срещу високите цени на винетките, се возили на Поршета, по думите на министър-председателя. И той успя да възбуди така едни диалози около тия теми. Ето пък има предаване, в което аз предлагам, занимавайки се с философия, нали, едни по-сериозни теми, въпроси, които са много мъчни, трудни и ги отбягваме. Да чуем един зрител все пак. Да. Той вероятно се отказа. Трудни теми, но поставящи едни най-така базисни, бих казал, фундаментални човешки въпроси, по които всеки от нас трябва да намери своя отговор. Няма как, нали, ние сме различни, да, обаче пък истината би трябвало да важи за всички. Бихме могли заедно, разговаряйки, да търсим истината по тези въпроси. Това е смисъла на заниманията с философия. Аз вчера, разговаряйки с млади хора, обучавам ги по философия. Нали, искам да ви кажа един малък епизод, пак е свързан с тази тема, ще видите за какво става дума.
като започнем някаква тема там, нали, има всякакви ученици, много рядко ученици се интересуват истински от философия. Защо е станало така, нали? Защо изобщо в училището не се интересуват учениците много от предметите, които им преподават, също е голяма тема. Ще разкажа тази случка, нека да дам думата на зрителя. Ало? Ало, чувате ли ме? Да, добър ден. Добър ден, заповядайте. Доктор Желева ме интересува при вас ли? Кой? Доктор Желева. Нещо сте, по погрешка сте се. Добре. Да. Така. Та, значи всякакви ученици има, някои изобщо или мнозинството не се интересуват. Тук там се намира ученик и разговаряме. Аз се старая, нали, да успея така по някакъв начин да ангажирам учениците, да намеря общ език с тях и да се заедно с общи усилия да напредваме малко по малко. Започвайки темата, забелязал съм една групичка, две момичета и едно момче. Нали, моментално в началото на часа се изваждат GSM-ите или смартфоните и започват нещичко си пишат там. Вероятно разговарят, аз предположих във Фейсбук. Много пъти съм ги наблюдавал така. Вчера се така заинтересувах повече, седнах до тях и казах: извинете, понеже виждам, че си разговаряте с някакви други хора в час по философия, много ми е интересно по какви теми разговаряте. Какви въпроси ви вълнуват, защото ето тук по философия бихме могли същите тези въпроси, вероятно, да ги обсъждаме. Тук бихме могли да разговаряме по всякакви въпроси. Те момичетата започнаха да се усмихват и ми казаха, че разговаряли по въпроси, свързани с важни за тях теми, интересни, примерно за любовта. Разговаряли с разни интересни личности там, които се срещали в Фейсбук и така нататък. Разни сайтове, в които се разказвало за нали, имало информация по тези въпроси, които ги вълнуват. И аз живо се заинтересувах, обсъдихме този въпрос. Оказа се, че много ги вълнували едни такива кратички мисли. Обикновено, нали, Пауло Коелю или някой друг, така много популярен в интернет, цитати, нали, от мисли, по същество да речем философски мисли, мъдри мисли, афоризми. Това също много ги вълнувало. И се оказа, че вижте какво нещо е в час по философия. Те отиват в виртуалната мрежа и там водят, да речем, разговори, които наподобяват уния, които ние бихме могли наживо да говорим. Лице в лице, значи, непосредствено. Какво нещо е станало, какво е характерно за младите хора в наше време. Отчуждили сме се, вероятно, и не намираме така път едни към други. Така, това е в контекста на темата и за... Да, това значи, вероятно, ги вълнуват много въпроси младите хора, по които вълнуват всеки човек поначало. Там е работата, че тъй като не успяваме да разговаряме по всички тия въпроси, всеки сам за себе си си търси някакви начини да задоволява интереса си. Ето, младите, оказва се, учат помежду си, обменят си информация, значи училището не си изпълнява ролята, а пък те по съвършено друг начин ли се развиват в някакво отношение като личности. Сега, ние за нас е загадка в каква посока е това тяхно развитие, можем само да предполагаме. Единственият начин да разберем е да встъпим в контакт с техните съзнания, в диалог. Така, мнозинството от младите в днешно време вярват, че няма любов. Такива са моите заключения от разговори с тях, а има само секс, има така физически удоволствия, физиологични удоволствия. Защо се е стигнало до там? Е хубаво също да помислим, да чуем зрителя. Добър ден! Добър ден, господин Гранчаров. Заповядайте. Хубава тема, но страхливи хора, може би чакат първия зрител, за да не са те първите. Аз като въобще не ви пука дали ще съм първи или последен, да. Ще започна и ще открия, както се казва, да, разговора между мен и вас. Но, така както сте задали темата, аз ще я разширя малко.
Значи по времето, исторически ще върна назад нещата малко. По времето на римско време също и там имало любов между мъж и жена. И там е имало и разголена любов, на което викаме сега порнография и секс, неща, които не са одобрявали и в онова общество по времето на римското време. Там имало и геевски такива изпълнения. И въпреки всичко, знаете по кое време било римското време. И продължава любовта да се развива по правилния и неправилния начин до ден днешен. Да ви припомня и книгата на Декамерон. Декамерон съм чел на Богачо. И там също по тяхно време се дават едни неща, които и сега минават за много интересни и за много сексуални. Даже и сега Библията противоречи и на римско време, и на книгата на Декамерон. Ще подчертая и Кама Сутра. Тя също е в вековете назад. Няма как да се отрече и дори и по философски начин. Кама Сутра е една книга, която чете и до ден днешен. Чел съм я и аз. Така че, ако погледнем в сегашно време, аз съм казвал, че съм на 60 години и малко, значи да ви кажа, на времето, когато бях младеж, или както сега казват тинейджър, значи младата вода в 15-16 години, също имаше порнография, но тази порнография не ме повлиява да различа платоническата любов, между истинската любов, между секса и порнографията. Тези неща на времето трябваше да се знаят. Аз не съм ги научил от майка ми, от баща ми, аз съм се самонаучил. И съм си, дет си вика, съм си дал преценка как и по какъв начин да избира кое е правилното, кое е полезното и кое не е полезното за мен. Така че съм човек, който съм баща на две възпитани, поне така мисля аз деца, с и двете с висше, а едното е с две висше образование. Добре стъпили в живота, горе-долу, както се казва, благодаря на Господа. Така че зависи от каква гледна точка ще погледнем нещата. Каквито идеи, времената различни, които ги дадах сега да кажа сега, защото сега са тръгнали като малко, както се казва, към свободията, към нещо, което им влияе най-вече алкохола първо, който е безразборен, и наркотиците, което вече пречи не само на секса, на нормалната любов и на всичко останало. Това всичко е изкривено благодарение на алкохола и продължението е тези наркотици и хора, които ги употребяват. Така че любовта, хората в момента, които мислят да живеят по някакъв начин в рамките на 10-те Божии заповеди, ако могат, са много малко. А хората, които живеят против 10-те Божии заповеди, виждате младеща докъде стига. Убийства, самоубийства и прочее, и прочее. Хайде повече да не разширявам и да не обяснявам. Горе-долу успях така да начертая темата, която мисля, която по вашата мога да се изкажа, да остава мнението на вас и на зрителите. Благодаря, че ме слушате. Така, благодаря. Господина направи едно хубаво така въведение в темата. Един вид ме освободи мен от тази задача. Аз приветствам неговата така подкрепа, помощ, насърчение в тази тема, защото тук, знаете ли, пред камерата, стоейки сам, нали, някакси човек се чувства неуютно да разговаря. Верно разбирам, че вероятно доста хора слушат това, което казвам, очакват моето мнение. Аз също искам да кажа, но ще дам думата на още един зрител. Има. Ало? Добър ден! Чувате ли? Господин Гърчалов? Да, здравейте, заповядайте. Да, интересувам следното. Да. Какво мислите вие за платоническата любов? Да. И каква е, доколко е връзката и с секса? Да. Секса. Благодаря. Благодаря. Благодаря за въпроса. Така, хайде на втория господин ще кажа отговора. Е платонична любов. Това е чисто духовна връзка между два индивида. Сега, защо е платонична? По името на философа Платон. И той е говорил. И между другото, всъщност това платоничната любов, в истинския смисъл, според Платон, е това е приятелството между мъже. И за него това е чисто духовна връзка и по тази причина тя стои по-високо от любовта като такава, любовта между мъж и жена.
Значи, такава духовна връзка, при която телата не участват, а само душите и духовете. Чиста духовна връзка. Платон е идеалист. Неговото разбиране неизбежно е такова. Сега това е една хубава тема за обсъждане. Приятелството, истинското приятелство, дали не е една по... така, не бива да се поставя на едно по-високо място от любовта между мъж и жена. Също така от тук възникват много въпроси. Примерно, възможно е дали има истинско приятелство между мъж и жена. И как биха се чувствали двамата партньори в една такава ситуация? Не е ли... възможно ли е пък от друга страна между жени да има истинско приятелство? Тук много интересно да се включат представителки на другите, на другия пол, за да можем да обсъдим. Темата, разбира се, е интересна. Така с тия неща съм ги поставил за обсъждане в моите така занимания, занятия по философия, по психология с ученици. Така, мисля, отговорих на господина. Който е привърженик на платоничната любов, той презира така плътските удоволствия, наслажденията на тялото, сексуалните отношения. За него те, това не е истински интересно, бих казал. Не го вълнуват толкова. Тези хора са надмогнали този така сексуалния нагон и са го заместили с едно, така да се каже, блаженство на духа. Чисто духовни наслаждения, които са един по-виш род наслаждения. Сега в ушите на някои хора сигурно това звучи като глупост. Как така духовни наслаждения, чисто духовни, да са по-ценни, по-приятни, нали, по-вълнуващи за дадени хора? Това им се струва странно, патология от някаква. По това може да поговорим повече. Заповядайте. Ами виждам, че разговора клони към любов между двата пола, между мъжа и жената. А толкова е всеобща любовта. Има любов към деца, да. Има любов към родители, има любов към книгата, има любов към животните, има любов към природата. Всичко е любов. Това е заглавие, което всички познаваме. Но любовта е основата на всичко. Даже едно ядене да вземеш да приготвиш, трябва да го направиш с любов. Иначе всичко друго е зорлен. Така, да ни кажа с отвращение, да ни кажа с задължение. Трябва всичко да правим с любов. И щастливи са тези хора, които имат големи сърца и имат ясни виждания в главата, че всичко на този свят трябва да се обича. Разбира се добро. Разбира се добро. Не може да обичаш зверства или това, но това зависи от човека, зависи от интелекта му, зависи от това какво му е в главата и какво му е в душата. Така че призовавам, всичко е любов, уважаеми приятели. Благодаря. Чудесно изказване и напълно споделям. Госпожата, нали, изказвайки се в този дух, това е пределно широко разбиране за любовта, като някаква сила, нали, велика сила на живота, благодарение на която се удухотворява всичко, облагородява, нали, и човешките отношения в цялата им многоликост. Нали, съществува любов, ето, примерно, любов към Бога. Самия Бог е любов. И така нататък. Има тук много аспекти, които могат да се обсъждат от хора по-сведущи в тази област. Богослови и така нататък. Аз нямам претенцията, че мога да развия всичко това в цялата му широта. Сега, между индивидуално, между два индивида, нали, любовта. Сега дали това ще бъде любов към дете, към родителя, към една жена и така нататък. Тези варианти, нали, са различни видове любов или прояви на любовта, като една сила, която ни така сближава,
правени по-добри, нали, показва истински, която, истинската същност на човек. Колко струва един човек? Що за човек е един? Това може да проличи в верния смисъл, единствено в любовта. Доколко този човек е способен на любов, доколко е преживявал любовта и доколко я разбира. И доколко го вълнува това нещо, наречено любов. Една, нали, голяма загадка за всеки човек е любовта. Уния, които не са я преживявали, вероятно не я разбират, има съвсем така и някаква абстрактна, идеализирана представа. Нали, любовта е нещо прекрасно, нещо много хубаво, вълнува вероятно всеки човек. Е, някои хора е възможно да се усмихват така подигравателно, когато чуят разговори за любовта от този характер, който ние сега се опитваме да водим. Нали, че един вид, това е нещо остаряла, така демодирана представа, емоция, характерна за хора, които не разбират какво е истински важното, а казахме за такива хора, истински важното е сексът, физиологичното удоволствие. Сега пък от друга страна, ако се обърнем към подобни разбирания, които са доста широко разпространени в днешно време, ние можем да кажем колко така невярна, изопачена представа за нещата от живота имат тези хора, които не вярват в любовта. В любовта, нали, един вид трябва и да се вярва. Като подобно на това как вярваме в някакви идеали, подобно на това както имаме мечти. Човек, който се стреми и дори с цялото си същество към любовта, такъв човек, това ще му повлияе във всекидневното поведение, че такъв човек не може, примерно както каза госпожата, да вреди или да се стреми към злото. Сега, каква е тая пък връзка между любовта и доброто? Нали? Ето, може би тези, които се занимават с богословие, биха могли да ни обяснат по-подробно. Защото, нали, има една такава обща идея, Бог, самият Бог е любов, а Бог символизира или въплъщава доброто начало в битието. Онази сила, която се бори срещу Бог, която противостои и разваля, нали, и съответно влошава състоянието на света, е въплъщение на злото или сатана. Тези две сили се борят за доминация. Същевременно знаем, че в този свят, тукашния свят, материалния свят, това е царството на дявола, на сатана. Тук той успява да, нали, да улови уния души, да ги подкупва съответно, да им обещава, нали, съответно такива толкова желани в днешно време неща, като пари, нали, ето, лъскави коли, имоти, съответно жени, развлечения, удоволствия и прочее. Тия неща са истински важните за хората, които, така да се каже, са станали роби или подвластни на същината на този свят, материалния свят. Но въпреки всичко, в този свят има и нещо друго, което сякаш не е от... не принадлежи на този свят и влиза в дълбоко противоречие с неговите закони. И това са именно... това е духът, духовните неща, които са като нещо, като гостени в този свят и съответно могат да покажат, че има и нещо много повече от това, което тук намираме. Добър ден! Ало? Господин Грънчаров, аз съм първия зрител. Да, заповядайте, кажете. Сега, аз мисля, че има една поговорка. Първите умират кърви, последните стават понякога първи. Веднага се хванахте за втория зрител за платоническата любов, отговорихте на него. Хубаво изказване на госпожата. Да. Само с една малка забележка към нея, то това не е повода да се обадя втори път. И да подчертая, че има според мен, казвам, според вас ще видим разлика между любов към родители и любов към деца. Аз мисля, че правилната дума е обич към родители, обич към деца и уважение към родители и евентуално към, и към деца, не евентуално към деца. Така че тук и любов към животните може да се каже, пак също мъжество може да се каже обич към, и към животните, да, да, и нужното уважение. Така, ако смятам, аз така смятам, ако вие смятате, че госпожата е права или аз не съм, моля,
И на първия въпрос, засегнахме римско време, засегнахме Погачо, Декамерон книгата, засегнахме за Кама Сутра. Нищо не успяхте да кажете по този въпрос. Да, благодаря, да, че да ми слушахте. Така, благодаря за напомнянето и съответно за тази така, добавка. Аз съм склонен това нещо да го приема, което господина казва, че не бива в то пределно широк смисъл, нали, всичко е любов, да, в някакъв смисъл е напълно права госпожата, но ето той каза, нека да използваме и други думи, които са сродни с думата любов. Обич, уважение, нали, симпатия, така, близост и прочее, прочее. Вероятно, ако се замислим, ще намерим още много думи, които изразяват така с различни моменти на любовта. А разбира се, най-така богатата по смисъл дума е думата любов и ние, ако я употребяваме, нали, във всички случаи, рискуваме така да се да мислим много абстрактно. Сега да родителя си да обичаш, детето си да обичаш, нали, това е толкова естествено, човешко и прекрасно, по съвсем друг начин ще обичаш, нали, своя партньор в живота, нали, ще обича мъжът една жена по съвсем друг начин. Нали, има, разбира се, много неща, които са същите в двата рода прояви. Нали, любовта към детето, любовта към жената от страна на един мъж. Аз разсъждавам от страната на мъжете, моля за извинение, защото не може човек да се изрази винаги в всички възможни аспекти. Та, прав е господина, нека да използваме, нали, да разговаряме, да се опитваме да мислим по-конкретно, а не пределно абстрактно. Но пък това, което каза госпожата, в един такъв смисъл, така по-общ смисъл, също може да се приеме, че любовта е многолика, разнолика и би трябвало да я откриваме навсякъде, във всичко. Ето с любов, примерно, да се отнасяш, когато, нали, някои неща са ти неприятни, примерно както на учениците им е неприятно да четат, отвикнали са, не намират смисъл да четат. Това е ужасно нещо. А ако се зачитат, ако почнат да го практикуват, в един момент ще им стане много приятно. Нали, и ще, може да се развие дори ето любов към четенето. Защото ти доставя удоволствие. Но удоволствие от друг вид, душевно или духовно удоволствие. Затова има в философията и вероятно и в теологията използват едно такова понятие блаженство на духа. Оние, които не са го изпитвали такова, такъв по-виш или по-виш проява на любовта, чисто духовно състояние, ето това е блаженството на духа. Трудно може да се опише с думи и да се разкаже. Ето, представете си да четеш една много така интересна, дълбока книга, съдържаща невероятно така богати по смисъл мисли. За някои хора това е непостижимо. Те не могат, просто такива книги не могат да се зачитат. Душата им не може да намери контакт с съдържанието, с духовното съдържание, вложено от автора в тях. И те ще изпитват скука, захвърлят такава книга, не могат. Сега, за да се получи пълноценен контакт, те трябва да развият своето съзнание до едно такова ниво. А това става стъпка по стъпка, общуване с различни произведения, нали, ето и на изкуството, различните родове изкуство, нали, музиката също може да направи душата възприемчива, но не всяка музика, нали, някаква по- удохотворяваща духовна музика и прочее. Има най-различни хора, има най-различни вкусове, най-различни интереси. Вероятно за някои хора, нали, такова е нивото, на което те са се развили, че за тях любовта в истинския смисъл, ето като любов между партньори, между един мъж и жена, и то в един по- обикновен смисъл, нали, да не я идеализираме толкова, срещнали са се, обикнали са се,
почувствали са някакви, освен чисто така физиологичното привличане или дето говорят младите за някаква химия, имало, нали, че веднага чувстват желание сексуално, привличат се неудържимо и без повече, нали, да размишляват, това щяло да, да ги, нали, да им покаже какво е истинското в този живот. Да, обаче има и емоции. Емоции и то много по, нали, вълнуващи, и те ще допълнят сексуалното желание и ще го обогатят до така степен, че вече то да може да се изживее на една по-висша човешка, облагородена, бих казал, основа. И тези хора, които това не са го преживяли, нали, за тях то е непознато и по тази причина са склонни да го игнорират, не вярват в него и казват, няма такива неща, това са глупости, не дейте да ни занимавате с тези неща, защото един вид рискуваме, живота е кратък, нали, ето, докато сме млади, да се наслаждаваме истински. И виждате какви хора циркулират из нашите медии, такива като Митю Пищова, който има списък там с 2700 и колко жени, с които бил, правил секс и се хвали и се тупка и всички казват, леле, колко е напреднал той, как ли ще го достигнем, кога ли ще го достигнем, вместо, нали, да няма, пък не съм срещнал човек да каже, какви са тия глупости, може ли подобни неща, хора да бъдат нещо като пример, образец за младите. Добър ден! Добър ден! Заповядайте! Господин Гранчаров, днеска пак сте чудесен днес. Това е най-интересната тема от как се светува. И за млади, и за стари. Да. Аз искам да запитам нещо сега. Сега. Една от 10-те Божи заповеди гласи така. Не пожелавай жената на ближния си. Това е ясно. А какво ще стане, ако жената на ближния те пожелае? Трябва да се откаже или не? Да. Интересно, да. Много хубав въпрос. Нещо друго искате ли да кажете? Ще ви отговоря. Ами аз на тази тема мога да говоря повече от вас. Ами това би ми било интересно да чуя какво ще кажете. Но ако обичате, спрете там приемника си. Но ако обичате, спрете там приемника си. А знаете ли защо мога да говоря повече? Защото вероятно ви се е случвало нещо такова. Ами защото някога на млади години бех едно много хубаво синьорко момче. Яко, буйно и имах толкова много кандидатки, че чак се чуди с кога да отида. Да. И не знам сега кое е било грех сега. Да. Да отидеш с някой или да откажеш на някой? Да. Наистина. В сложни ситуации сте попадал. Добре. Благодаря. Ще ме накарате и аз да се замисля сериозно по този въпрос. Нали, какво да прави човек сега да отблъсне някой друг, който изпитва към него, нали, симпатия, любов, е кръвосърдечно, нали, много трудно да същевременно, ето, на ближния, примерно на твоя приятел, жената, ако покаже, че има желание към теб,
и какво да правиш. Нали, напълно го разбирам, господина. Общо взето, това са доста коварни ситуации на живота, от които човек би трябвало, нали, много да прояви една така здравина на духа, да не злоупотреби с доверието на приятеля. Нали. Защото това е една предпоставка човек, нали, да почне да се увлича в лъжи и да заради спечелването на едно, пък рискуваш да загубиш нещо много друго, вероятно също толкова важно. Нали, ето приятелството на ближния, на... Не бива също да се поставя под изпитание, под риск. Аз съм склонен да мисля, че в такива отношения човек би трябвало да бъде, нали, също така и да залага на истината. Защото започне ли да играе ни такива сложни игри, нали, да мами един или друг човек. Знаем, на лъжата краката са къси и нещата не могат да стигнат до добър край. Затова пределната честност, искреността в тази сфера на любовния живот, аз смятам, че е нещо безкрайно ценно. Сега от истината казваме боли, но тя все пак е за предпочитане пред лъжите. А много, много се лъже. Ние знаем в нашите народни песни, дори, нали, вместо, нали, за младите, как се лъгали и така нататък. Вижте, думата лъжене в любовните отношения я слагаме на много така почетно място. Да излъжеш някой. Ето в днешно време, вероятно, да имитираш някакви чувства, да се преструваш, че си влюбен. Нали? Това вероятно много често, защото пък все пак тези неща са заложени в човешката природа. Нали? Сега зависи много от там съответните момичета или младежите, нали, се стараят, която е по-красива, нали, тя е предмет на по-всеобщи желания и трябва да направиш нещо, за да впечатлиш. Нали, да. Много е важно какви разбирания и какви ценности има съответно момичето, за което, което е обект на толкова силни желания, страсти от много момчета или мъже. И какво да се прави в тази ситуация, тя ще избере нещо, което е родствено на нея самата, подобно. Нали, подобното се привлича от подобно. Ако, примерно, тя има, нали, така, както казах, в човешката природа е заложено това нещо, жените са така устроени, женската душа вероятно е такава, че чувствата имат огромно значение. Те, жените са много чувствителни и съответно се налага на младите хора, които силно са развълнувани, но не толкова от душата на съответно на желания обект, нали, на сексуално привличане, а от съвсем други неща. Не са принудени, поставени са в ситуация да имитират. Жените обаче пък имат силно развита интуиция и чувстват неискренността, фалша, и сега трябва да бъдеш много умел актьор, да умееш да лъжеш истински. Вероятно в тази посока много хора се упражняват, докато постигнат своето, да използват съответно момичето, за да си доставят тъй желаните сексуални удоволствия. Това вероятно е много разпространено в епохата на тъй наречената сексуална революция, днешния свят, в който материализма, нали, еротоманията и така нататък са много разпространени. И лъжата, виждаме, шества наред с тях. Тя прави възможни тези отношения. Нали, и в крайна сметка, какво остава? Нали? Разбира се, тези отношения са нетрайни, разделят се, страдат също така, появяват се и съпровождащите любовта, ревност, нали, мъки, страдания и така нататък. Много хора, вероятно, по тази причина се страхуват да се влюбят истински. Пазат се. Аз смятам, че това е така доста интересно да се обсъди,
Защото любовта нанася страшни поражения. Ако човек в духовно отношение не е развит като личност, доколко може да устои? Защото наистина в любовта се проличава кой колко струва като личност. А личността в истинския смисъл, освен така, физиологични, физични качества, външен вид и прочее, има и нещо истински важно, ценно, а това са духовните качества, човешките качества, като човек колко струва, каква е душата на този човек. Нали? И много често хората в днешно време подценяват това истински важно нещо, залагат на съвсем други неща. По тази причина, казахме, са толкова нетрайни отношенията между тях. А и на тази основа пък възниква и боязан, страх, защото любовта в такива случаи може да доведе до поражения, до някакви душевни рани, трудно зарастващи. Защо е станало така? По какви причини? Нали, защо в други предишни епохи хората са се стремели към любовта? Защото с цялото си същество са усещали, че тя ще им даде онова, което нищо друго няма да им даде. Нали? И вероятно, ето виждате как аз сам доведох нещата до едни такива моменти, където е много трудно човек да прецени и да успее да изрази по понятен начин какво точно трябва да прави, защо се е стигнало до такива колизии, до такива противоречия, съмнения. Нали? Много е опасно това разпространено съзнание, нали, че огромната част от хората вярват, че няма нищо друго, освен този тук единствен свят, а този свят е подчинен на едни чисто материални закони и че всичко това, което не се подчинява на тези закони, а именно е чисто, безкорисно, идеално и прочее, не могат да го възприемат, не могат да го разберат и го смятат за излишно, за излишен лукс. И се, съответно, те си пропиляват всички шансове да си обогатят живота, да го направят пълноценен. Тези хора, които съзнанието, чието съзнание е развито в такава една посока. Много е страшно, това бих си позволил да кажа. Това много ми е интересно, доколко тия мои така съвсем импровизирани мисли, как се възприемат от хората. Нали, моята диагноза, ако мога да кажа, е тази. Страдаме от тази тирания на плътта, за която казахме миналия път. Ние живеем в една цивилизация, в която се развива в последните, така особено 100 години, в една посока, в която духовното, нали, сред масите на така нареченото консуматорско общество е несъществуваща реалност. Те не разбират, не вярват и не могат да приемат и да почувстват какво означават тия чисто духовни, идеални неща. Прагматизъм, практицизъм, нали, материализъм, нихилизъм. Всъщност това е нихилизмът, да не вярваш в такива неща, които имат абсолютна нравствена или някаква друга чисто човешка, благородна, духовна стойност. Да не вярваш, да отхвърляш това. Тези неща, да казваш, няма нищо, за което си струва и всичко, което съществува, е това, което може да пипнем, да видим с очи, да докоснем с ръцете си. Пълно е с такива хора. Пълно е с такива хора. Те наистина са станали жалки роби на или подвластни на така наречената тирания на плътта и на порок, произлизащия от плътта. Порок на греха, както миналия път казахме. Така, доста неща се откриха, виждате, за които си заслужава човек да мисли и за които си заслужава да ги обсъждаме, да спорим. Много разгорещени спорове могат да възникнат в тази посока. Аз съм се опитвал да предизвиквам такива спорове между млади хора. Ме ми е много интересно. Имат ли млади хора, които вярват в любовта? Аз смятам, че това е заложено,
Но много е важно по, и в общуването, в семейството, сред родителите, да успеят младите от по-ранна възраст да, да усещат, да им се развие това сетиво към духовния аспект на нещата. Да бъде развита емоционалната сфера на децата. Нали? Защото виждате как в образованието ние ги развиваме в една посока, едностранчиво ги развиваме. Неща, които не могат да се докажат математически, нали, по точен начин, са много съмнителни и така се развива в тази посока съзнанието, че идеалните, духовните неща, чистата нравственост и прочее, са нравствените ценности, са неща, които са много подозрителни. Те са така странни в оптиката, в която се е развило съзнанието на масовия човек. И той не вярва, няма как да повярва. С такива хора е много трудно да се говори. Те са нещо като емоционални инвалиди, духовни инвалиди. Това е страшно. Виждаш го един млад човек, нали, изглежда добре, независимо момче, момиче. Вътре в душата му, нали, зее някаква празнина. Нещо. Липсва и онова, което би направило човека цялостно същество. Нали, да грее някаква духовна топлина от душата на този човек. Когато душата е празна, нали, е изключително страшна картината на такъв един човек. Представете си какво означава това и докъде би могло да доведе. Нали, до страшна трагедия. Такъв човек няма как да развие човешкото у себе си. Да развие сетиво към тези чисто човешки нравствени неща, духовни неща. Опитваме се да говорим, но ето и езика ни е станал такъв, че трудно са изразими тези неща. А особено в един такъв план. Ето тук в случая сякаш аз на моменти се чувствам като проповедник, а пък не ми е тази работата. Много ми е интересно как се възприемат подобни разсъждения, подобни думи. Интересно е, че мълчат тия хора, срещу които аз насочвах през цялото време, така пусках някакви стрелички, отправях някакви провокации. Вероятно и мен, или не ме разбират, или пък не са слушали. Такива хора няма и как да се заслушат подобни предавания. Изключват, отиват съответно в другата програма, където има примерно щедро се показва човешка плът, нали, съответно знаете какви са, където звучи някаква музика, която въздейства на съответните желания и прочее. Разни хора, разни идеали, такъв е живота. Ние не можем да бъдем еднакви, слава Богу, че е така. Това, че сме различни, че спорим, все едно живеем в различни светове. Жалкото е, че между тези светове понякога няма нищо общо и затова ни е много трудно да разговаряме. А хубаво е все пак да правим така, че да се доближават тези светове, в които обитаваме и живеем, да се прехвърлят някакви мостове, по които да може да преминаваме от един свят в друг. Ето затова в тази посока не само медиите, но и училището, читалищата, културата имат огромна роля, колкото се изпълняват, нали, това е друга тема. Благодаря на всички, които се изказаха, тия, които не набраха смелост да се изкажат, да се надяваме, че ще дойде момента, в който и те ще започнат да се включват в нашето предаване, нашата говорилня. Агора се оказва, че е нещо като говорилня на гръцки. До нови срещи, всичко добро ви желая!